Здравейте на всички, аз съм Гадидо БГ и това е каналът за Minions Craft. Първо да кажа, аз съм на 14 години от град Трявна и обичам да играя Minecraft. И сега ще ви покажа моята клавиатура, макар че не ми хареса старата, защото беше за друг сървър, но сега ще ви покажа какво главно съм поставил в нея. И надявам се да ме приемете. Тук е малка ферма за прасета. Първо ще ви покажа фермите. Ето тук е за крави. Тук е за моркови, за патейто, забравих картофи, тикви и шугарки. Тук това ще е последната част. Да се качиме горе. Да ви покажа какво е. Това не знам какво е. Аз не знам какво съм направил. Да има просто нещо. Тук сега ще ви разкажа какви са ми плановете горе. Ето тук ще има две малки къщички. Ето тук ще пусне едно водопадче и то ще слиза долу към морето. И тук е декорация, езерци, нали също и дървета. И сега ще слезем надолу към центъра и ще приключим с клипа, защото няма много време. Тук ми е фермата, така му се нарече. Тук те се събират и се спамват. Тук всичко. Това ми е част от бронята. И това също. Това ми всичкото ми е дропнато, както и този Iron Mage. И за тези зомбито да видя, но трябва да умира, но нещо се прецаква. Тук всичко зомбе. Да, и в някой път скелети. Бая скелети няма. Тук е Enchanting рума. Не. Къде е? Да ще покажа. Това е нещо къде. Център. Къде ще има рибен ресторант. Няма да го видя повече. Тук е един малък магазин, така да се каже. Тук изберете си гъл. Дава ви гъл. И така сега преминем към следващия постройка. Това много ми харесва как стана с тази малка пресна система. Тук е така. И ето това е за пилета, това е за кравешко и това е за прасета. Ето. И то ги дропва. Да, не е скопче. Това ми е портала. И преминем към къщата и това ще е клипа. Тук е ферма. Тук ми брewing стаята, където ще правя полшанките. Това ми е малкия chest room. Доста ме лично не хареса, но като вляза в сервер ще се постаря да направя по-хубаво. И ще видим на втория етаж и това ще е от тази малка канидатура, защото предишната не ви хареса, била друг сервер. Ето това е тук и се върнем на старото място, което бяхме и да приключвам с клипа. Добре, тук да се качим. Това беше за клипа, дано да ви харесало и се надявам да ме приемете. Довиждане.